Дублиращият отбор на Бероя загуби с 4 на 3 от отбора на Хасково. В 24-та минута на боя Станислав Костов откри резултата за Старозагорци, но само 2 минути след това в 26-та резултатът бе изравнен от Димитър Алексиев. През втората част на двубоя, в 62-та минута отново Станислав Костов покачи резултата за 2 на 1 и отново 2 минути по-късно Димитър Алексиев изравни резултата. В 73-та минута на среща Алексиев направи своя хет и така покачи предината на гост с един гол. Само минута след това Атанас Чепилов кара четвъртия гол за отбора на Хасково, а Станислав Костов оформи крайният резултат на двобоя в 85-та минута, както и своя хетрик.